втората част от нашето запознанство с интерфейса на ангажора и тук ще говорим за два основни термина. Това са дашборд и уиджет. Нека да видим меню Dashboards в ляво. Дашбордовете са така наречените информационни табла, които ни дават възможност да сложим информация на отделна страница в ангажора, така че да ни е по-лесна за намиране. Можем да съставяме колкото си искаме дашбордовете и да ги кръщаваме както ни хареса. Те по подразбиране са празни, докато не ги напълним с данни. Пълненето на данни в дашборда става с така наречените widgets или джаджи. Примерно, сега сме на дашборд APO, даваме Add Widget и да речем искаме да получим обща информация за Facebook страницата на APO-то. Избираме от widget галерията Facebook Page Summary, избираме си профил APO Facebook Page и добавяме widget към дашборд. APO Summary-то ни излиза като отделна графика в дашборд. Най-хубавото е, че може да варираме и датите, така че да получим информация с съответен период. Примерно искаме информация само за вчера. В полето с календара горе в дясно избирам дата вчера и давам Apply. Дашбордовете се намират в Home менюто в Engager, откъдето много лесно можем да добавяме или да трием, или да променяме дашборда, или да му добавяме някакъв друг widget, който ни интересува повече.